Софтуерен инженер се различава от другите специалности за това, че ти показва цялостно как работи софтуерната индустрия. Всичките предмети, които се изучават по време на следването, ти запознават с всички аспекти на процеса на създаване на един софтуерен продукт. От писането на код, до събиране на изисквания, до комуникация с клиенти, смятане на бюджет, работа в екип и общо взето как запознавате с цялостния процес, как една софтуерна фирма би работила. Еми, на първо място е по-забавна, дава по-голям поглед върху нещата, предоставя много различни гледни точки, а не само една концентрирана, което на мен ми върши много голяма работа на работното място. Специалността софтуерно инженерство за мен лично беше по-различна от другите специалности, защото даде много добра основа и начин да избера най-правилната професия за мен. Според мен това, което с най-много се отличава от останалите, е, че е много близко до реалния свят, това, което се прави по време на софтуер девелопмент процеса. Най-забавният момент, те са много. В университета срещнах много приятели, с които освен да учим, намирахме и време за забавления. Спомням си при един асистент. Трябваше да ходя да си вземам проект при него и влизам в залата, но все пак не съм ходил до сега на упражнения. Асистентът ме погледна и каза: колега, тук не съм във виждал, дайте си личната карта да видя, че сте вие. Извадих личната карта, подадох ме и му казах: колега, аз не съм във виждал, но не ви искам личната карта все пак. Ами аз си падам малко мечтател и се виждам след 10 години да се опитам да осъществявам тази мечта да променя света и хората около мен и България. На първо време България, след това света. Тоест, виждам се, опитвайки се да изпълня тази си цел. След 10 години пак се виждам в същия бранш. Ще оставя малко времето да ме изненада, но се надявам да продължаваме и аз и екипа ми тук да се развиваме и да постигаме все повече по-големи цели. Аз вярвам, че в България обучението е качествено. Има достатъчно примери в България от хора, които са учили в България, останали са в България и са се развили в световен план, както има и други примери, които хора, които са вярвали, че са отишли в чуждестранен университет, акредитиран сред първите места, отишли са там и не, че не са се развили, въпросът е, че са останали на някакво ниво, което са можели да го постигнат и тук в България. И аз вярвам, че България може да се промени към по-добро и че това хората, които могат да го променят, сме ние и трябва да работим в тази посока. Мечтая за това да спомогна на повече млади хора да получат по-добра реализация тук в България. Имам една философия за разработването на софтуера. Софтуера рядко се прави заради самия софтуер, той се прави заради хората. И когато целта е да се подобри живота на хората, тогава се постигат и много по-добри резултати. Така, надявам се това да бъде стремеж на всеки един човек, който разработва софтуер. Пожелавам много успешни студенти. Да, много успехи на катедрата, много здраве на всички преподаватели и много професионални успехи и развитие. Още професионално развитие, много студенти, които да се развиват тук в България, като им помагат катедрата.